Здравейте! Ако вие страдаете от подуване, газове, диария, проблеми с съня, наднормено тегло и различни видове алергии, то направете си 3-дневен детокс с колаген. Плюсовете на този детокс са два. Първият доказано е, че колагена помага за всички тези проблеми и има общо над 20 ползи за човешкото тяло. Когато направите това пречистване, вие всъщност помагате на храносмилателната система да си почине и да влезе в режим детокс, вместо да храносмила храната, която поемате ежедневно. И ефекта на усвояване на колагена ще бъде много по-висок. Втората полза е, ще се пречистите от всички токсини и шлак. В тази детокс програма има два елемента – високи дози колаген и периодично гладуване. Прави се изключително лесно. Периодичното гладуване представлява хранене през определен период от време. Може да започнете с интервал от 8 часа, в който да не консумирате храна, а тези, които имат опит, директно може да започнат 15, 18 до 20 часа. То включвате много пресни, фрешове, смутита и чай. Консумирате повече от следните храни: краставица, куркума, зеле, кориандър, ябълки, моркови, капини, лайм, цвекло, магданоз, спанак, марули, лапът. Важно е през целия ден да поемете между 2 и 3 литра течности. В тази детокс програма вие ще редуцирате стреса, ускорите метаболизма, ще нормализирате нивата на кръвната захар, ще подобрите качеството на съня, почнат да се понижават нивата на лошия холестерол, ще намалите възпаленията в тялото, ще подобрите концентрацията, ще забавите процесите на стареене. Препоръчвам този детокс да правите с качествен течен морски колаген. Кой колаген е качествен? Този, който има малка молекула на колагеновите пептиди, така че да може директно да се усвои от всяка една наша клетка. Такъв колаген е именно моят колаген елексир, който е по нанотехнология, обогатен с доста антиоксиданти, които ще ви помогнат в това 3-дневно пречистване. И аз отправям към вас това предизвикателство. Пробвайте и споделете в коментар как се чувствате. Желаят от моя колаген елексир да напишат в коментар думичката елексир и ще се свържем да им помогна да си го поръчат директно от производителя. Ако това видео ви е полезно, слагайте по един лайк, споделяйте го и бъдете здрави!